Как да знаеш, ако не си пробвал? Време за здраве, енергия и доход. Как да разбереш в конкретен въпрос колко още ще отлагаш промяната за себе си? Всички говорят за здраве, енергия, за допълнителни доходи, но малцина решават да пробват. Как иначе ще разбереш дали геловете за пиене с алоe вера, висококачествената козметика или шанса за собствен бизнес са точно за теб? Трябва ли да пробваш 3 неща? Да, трябва. Геловете за пиене. Как ще разбереш колко по-лека, енергична, балансирана може да се чувстваш, ако не пробваш силата на алоe вера за детокс и имунитет? Козметиката. Красота без компромиси. Как ще разбереш какво е усещането за наистина чиста и подхранена кожа, ако не замениш пълнежите с нашите високо концентрирани продукти с алоe вера? Няма как. Шанса за собствен бизнес, финансова свобода и независимост. Как ще знаеш дали това е твоя път към допълнителен доход, гъвкаво работно време и собствена финансова независимост, ако не дадеш сам шанс на себе си с нашия доказан MLM подход? Живота е като пълна кутия. Трябва да протегнеш ръка и да грабнеш възможността. Аз не ти предлагам промяна с магическа пръчка. Аз ти предлагам продукти, които работят и система, която постига реални резултати. Не отлагай, опитай, избери своя първи шанс. Аз искам да пробвам здраве и красота. Започни със своя тестови продукт. Пиши ми на лично съобщение проба със специални отстъпки. Аз искам да ти стана бизнес партньор. В твоя екип да работя целеустремено и с хъс. Напиши ми искам партньорство. Свържи се с мен в месенджер на страничката ни Aloe Natural, в TikTok, в Instagram Aloe Natural Co. или се абонирай за канала ми. Благодаря ти, че беше с мен.